Приятели, радвам се, че пак се виждаме с вас и днес с вас ще направим хартийни моливчета. Първото ще ни трябва моливчета. Ето такива моливчета ще ни трябва жълто и зелено. И сега тия си ги оставяме тук и ще приготвя моливчета, които ще ни трябват. Ето такива моливчета ще ни трябват цветни и с усмивка. От тия моливчета ще ни трябват зелено. Чакай само, че взех. Зелено ще ни трябва, защото има зелено и жълто. Има и такова, т.е. това е оранжево, както виждате, а това е жълто. Кое според вас трябва да искате да го таковам? Има две цветове с ето това жълто. Това ли казвате? Добре, това. Наистина това по-хубаво ще учите. Слагам се го тук и ето тези цветове ще ни трябват. И после ще ни трябва и тиксо. Ето тиксото е тук при нас. И с вас днеска искам да ви покажа с тиксото какво ще се направи. Първо взимаме от тия моливчета. Ето, сега донесах моливчетата, т.е. аз бях и днес. Сега с вас взимаме ето тия моливчета. И с тиксото, сега ще ви покажа. Взимаме ето така тиксото. И след като го взехме, взимаме жълтото и жълтият молив. Сега обръщаме го назаде. Сега гледаме да таковаме ето така. И ще го залепим. Вижте, е така малко да се такова. И го залепяме ето тук. Ако не стане, аз още един път ще взема, защото не стана. Едно, 4 пъти, т.е. 3D, извинявайте. И 3 пъти взех, ето. И сега така го слагам, за да не се отслепва. И ето така го слагам. И това най-накрая ето така стана. И вижте, така като го обърнем, вижте, може да се рисува. Ето, вижте така. И с зеленото взимаме зеления и по същия начин. Взимаме 4 пъти. 1, 2, чакайте. Това е такова. Да. И 3. Извинявайте. И 4. Накрая така взехме. 4 общо са. Сега ще ги оставим някъде на хубаво място и с тия тиксо. Сега пак обръщаме и правим. Ама само да не забравяте, трябва моливчета да са такива мънички, за да станат ако са високи, от тук ще се види и ще разберат, че ние сме направили така. Само вижте, това е тайната на тези моливчета. Сега станаха, вижте, и тия двете взимаме ги и ето така като стане. Вижте. И ето така трябва да станат. Ето. И се пише. И трябва да пишеме старателно, да отцветяваме. И това е от мен. Ако искате, пак гледайте моето видео. Забравих нещо да ви кажа, че трябва да таковате още едно листче
Като ето такова листче трябва да си вземете. Знаете ли защо? Не е за оцветяване. Вижте, така си го сложих. И с тези, вижте, ги слагаме така. Значи с тия другите неща ги махаме така и взимаме така, че тия са едни и същи размер и ги слагаме тук. Няма кой цвят, просто с тия няма да се направим и просто си очертаваме като такова и ще ги изрежем после и ще залепим на тези отзад, за да не се виждат. И аз ще ги Аз сега ще ги начертая и ще ги изрежа. Ето, сега ги очертах. Не с тези ги очертах, а с ето тия. И сега с тия, които ги начертахме, ще ги изрежем. Ето, вижте, изразах ги. И сега взимаме ето тези моливчета. Първо жълтото. Тъй като виждате са еднакви от размера. И сега тия така някак си ще ги залепим. Т.е. с тиксо. Аз ще ви кажа как. Първо пак ни трябва тиксо. И взимаме един малко дълъг част и виждам сега малко от тук да ги таковаме и така. Те като ги сложихме, ето това, вижте, че малко трудно става. Ето така, половината от другата страна и половината от другата страна. Ето, както вижте както правя. И сега така стана малко моето грозно стана, ама нищо. Важно е красиво. Ето така, стана едната част и сега ето тук ще го направим, защото се вижда. Много взех такова. Това така. И взимам го по същия начин, малко така. Ето и с другото залепваме. Ето, тази част стана, сега е време ето тази част да го направим и ето тук горе. Сега това ни трябва за горния част. И така от тези страни ги коламе и ги залепяме. Вижте как стана. Сега ето тази част. Ще го направим пак малко дългичко. Трябва да стане и от тук, дали виждате, само аз виждам себе си. И така, вижте, залепяме. Това малко трудничко ще стане, ама нищо, важно е да стане. Ето. И така го залепихме от тази страна. Тук го взимаме. И ето тук така. Ето. Ги залепяме. Ето стана. Сега вижте как стана. И искам да ви покажа как ще рисува. Ето вижте. Така тази част не се вижда и така. Ето вижте, все едно се рисува. И вижте как мога да рисувам. Да, сега другото ще го направим, но с
Сега няма да ви покажа, защото вие вече се научихте като това, а сега ще го направя. Ето, направих моливчетата. Сега, след като ги направих, време е да ви покажа как се рисуват. Първо ни трябва едно листче и не питайте кога ще свърши. Сега ще свърши. Ето едно листче и с тия ще рисуваме. Сега първо ще нарисувам. Вижте. Една съчице за вас. Още едно голямо. И вижте как рисуват. Благодаря, че ми гледахте видеото. И абонирайте се за канала ми. И натиснете камбанката. Може да не съм го казала, не знам. И чао от мене. Това са всичко, което направих. И чао от мене. Ако ви е харесало видеото, гледайте го пак, нали, за да се научите как ще се прави хартийни моливчета. И чао от мене. Чао!